на приказката за пътешествието ни през едни от най-трудните и болезнени аркани в Таро, а именно мечовете. Все още нямам навика да се взимам брошката с микрофона, затова пак извинете, че звукът не е перфектен, но ето ще се затворя прозорец по единия, за да може да ме чувате по-добре. Но все пак няма да ги затворя и двата, защото белчето и без това е трудно вече на жегата. Нали, Белки? Белчи, кажи здрасти. Така. Ето това е белчето. Да. Имам да ви кажа още нещо за двете аркани, така че който го интересува, ще чуе и с не толкова прецизен звук, нали така? Не ми се говори.